Здравейте, аз съм Николета от Човешки ресурси. Днес отново хващам микрофона, за да попитам моите колеги, ако можеха да въведат едно ново правило, какво ще да е то? Да има машини за вода. Ами горе, където са билярдите, да ги махнете и да направите фитнес център. Да имаме банкомат. Лост за набиране тук. Добре. Давай, сега Гейминг се е зала. паднало. Окей, добре, нещо друго. Не може да се да. Има всичко така. Вода за работниците. 4-дневна работна седмица с повече часове да работим там. Аха, Колко? 10 разбрах. часа да работим. Да почваме по-рано и да тръгваме по-рано. Еми, това е също. Да, ама не, да може да ни хващаме трафика. Кафе машина, с която може да се плаща с карта, а не с стотинки. Може би в петък, ако работим по 3, ще е добре. Супер, добре. Може би да има само една голяма почивка, да няма малките. Повече жени може да наемаме на работа в Айгер, така за разнообразие, че много мъжко, много нещо. И не знам какво. Айде, гейминг найт, може би било страхотно. Идеи кетеринг чухме. е много добра идея. Ако можеш да вкараш едно ново правило, предложение, какво ще да е то? Това е много обширен въпрос. Да. Имаш пълната свобода да отговориш каквото ти дойде първо на ум. Може би да върна едночасовата почивка на обед. Добре, супер. Да. Повече време за хапване. Да, аз съм бавен. Не мисля, че бих променил каквото да е било. И така, събрах достатъчно идеи. Сега остава да видим коя от тях ще се осъществи. До следващия път. Ами, айде да кажи нещо. Нещо? Какъв ли беше въпросът? Значи, вашето обаждане е много важно за нас. Точно така, моля те, сподели нещо, което искаш. Всички оператори, слушай сега. Всички, хаштаг си. Да си стиснем ръцете на 4. Едно по едно да не изнавляваме много. Приема се.